Здравейте на всички! Да кажем, че след обирането на старата ни работна кола се снабдихме с нова. Бяха ни откраднали номерата, голяма част от инструмента ни я нямаше, но закупихме нова кола. Закупихме всички други инструменти, които ни трябват, като компресори и така нататък. Ето какво предлагаме. Предлагаме почистване на кладенци в цялата страна, изграждане на кладенци с циментови пръстени, доставка на циментови пръстени, разбира се, в цялата страна. Идваме и ви правиме кладенца от до. За повече информация, ето го номера, може да ни позвоните.